Че са ученици на убития в София студент Стоян Балтов. Днес се събраха пред пътуващата библиотека на БНТ, която днес пристигна в Сливен. Така децата от езиковата гимназия Захари Стоянов и от училище Йордан Йовков искаха посланието им да стигне до държавните институции, които според тях трябва повече да проявят повече грижа към сигурността на младите. Въпреки че градът скърбим, той днес засвидетелства любовта си към литературата. Голямото отчетене в последните седмици повдигна въпроса дали четем по-малко в последните години. Той ще бъде дискутиран и в предаването «Референдум» тази вечер. Сливен, 95 000 души, 13 000 ученици, три профилирани гимназии. Сливен е прочут с техническото си образование и филиала на Техническия университет. Запазена марка на Сливен е и енергията на оркестър Карандила, в случая Младата смяна, гордостта на Ангел Тичелиев. Намерих в библиотеката тази книжка Защо хората имат различен цвят. Млада смяна в града на Дамян Дамянов и Станка Пенчева има и в поезията. Ние сме в класа по литературно творчество към град Сливен. Бях много щастлива да намеря една много интересна книга. Казва се «Странник, странна страна» и още по-щастлива бях, когато я отворих и видях, че тя е подписана лично от говорещия на самото предаване «Голямото четене». Четенето е досег с вечността, даже когато реалността те опровергава. Като майка на студентка съм много развълнувана и разтревожена от това, което се случи с нашото момче от Сливен. Дайте шанс на децата да живеят, за да могат да четат. За втори път пътуващата библиотека е почетена от областен управител. В библиотеката оставям една детска книга «Български народни приказки», защото нашият град е свързан с детската книга. Тук се провежда Международния фестивал на детската книга и мисля, че наистина подхожда този подарък да дойде от нашия град. Това, което искам да кажа на Стара Загора следващите, е, че единствени в България ние строим библиотека. А какво строи и как стои в четенето Стара Загора ще видим утре в 12.